Задържани са четирима членове на организирана престъпна група за трафик на мигранти в Гърция. В специализираната операция са участвали представители от България и Гърция по координацията на Европол. Трафикантите са използвали 45 превозни средства. Иззети са регистрационни табели, ключове и лицензи за автомобили. Открити са и мобилни телефони, които участниците използвали за извършване на престъпната дейност. Групата извеждала от България нелегални мигранти към страни от Централна и Западна Европа.